призрак. Приготовись, Мулан, спасение тут и сей вялого видно дракон. Пратиками твоите предци. За ты напад с вам този маскарад. Ако ще оставаш, потрудися. Трябва да ме слушаш, защото ако разберат, че си момиче, наказанието е смърт. Кой си ти? Кой съм аз? Кой съм аз? Аз съм пазителя на изгубените души. Аз съм могъщия, неустрашимия, неуязвимия Мушу. О, страшен съм. Моите предци си изпратили гущерче да ми помогне. Ей, дракон, дракон! Не гущерче! Не го мога това с езика. Толкова си... Страховит? Респектираш? Дребен. Разбира се, джобен формат за твое удобство. Ако се покажа в истински раз, коне ще умре от страх. На място, Кранто! Силата ми надхвърля въображението ти. Например, моите очи виждат всичко през бронята ти. Ау! Безобразие! Позор! Позор за целия род! Записвай! Позор за теб! Позор за кобилата! Позор! Спри! Извинявай, извинявай. Малко съм нервна. Това е ново за мен. Тогава ще ми се довериш. И никакви шамари повече. Разбрало? Добре. Циркът потегля напред! Штурче! Гравай багажа! Живо!